Star shining bright above you. High priestess seems to whisper, I love you. Pass by, brother Trip! Hai, niște gledali, hai să vezi plusteau. Govori, pass by, brother! Antonio! Ce mă, ce quo? Ко се мада хер со шпакер што тама? Баш бай брадричка да му објасниш. Сега, што е злага цяла България? Че всичко ти естествено, като си цялата целиком? Ами мене? България, защо ми излага, че ставам за мис? Тъй като ме лъжат и аз лъжа. Хубо, хубо! Не дей да ти вреся! Не дей, че пак са кил на короната! Баш бай брада ти подготвил и на мисика. Мисика? Мисика за мис България. Знам, баш бай брадър, ти искаш да спасе от глад целия свят. Признай си, освен това, искаш да работя за световния мир. Нали? Готова съм. Аз съм най-красивата, най-интелигентната. България 40% гласуваха за мен. Това са над 100 хиляди потенциални телевизионни видеозрители, които прекарват над... Млъкни мал! Света ще спася! А, той побива! Пофруцкай са малко! Той че и мисията! Хубо са пофруцкай! Искам сега да ми обясниш, що ни те избраха за най-красива в къщата! Не съм го казала, но ще го повторя. Мен ме избраха за мис България! Защото съм най-красивата, защото съм най-интелигентната, защото имаме два езика. Това е Антония Петрова. Тонке! Зацикли ма! Чапово! Зацикли! Баш бай брадър та пита, що нито избраха за най-красива в къщата! Бай брадър, сам не знаеш какво искаш да ме питаш. Не, че нещо съм обидена. Техният избор изобщо не може да ме засегне. Поред мен и Вайла също си беше платила короната. По-важното е, че аз съм най-красивата и най-интелигентната. Хубо разбрахта! Кажи сега за каузата! Бай брадър, тая корона на главата ми. Виждаш ли я? С една обиколка под масите ще изплатя външния дълг на България и на няколко съседни балкански страни. Под масата ли казах? Имам чувство за хумор. Ай, че напълни са! Ай, сега да видим! Напълни я! Ай, тъй, много си красия! Гърчи са кът черъв! Гаго турят на кукичка! Или гадна си кът спиро! Га се прибира от кръчмата! Сега толкова! Дай да видим сега колко пари събрала! Ао, ся корона ти пробита! Ам, че нищо не си събрала! А как така пробита? Емин! Празна е! Баш бай брадър, тя е празна! Но аз ще се жертвам! Красотата ще спаси света! Ще застана пред някой дом за сираци и ще ги нахраня с красота! Ей, този профил снимай, че повече го харесвам! И ще снима скурдоляса скурдолята, че! Яхни я вън и дан си припарял покрай сираците, ще им развалиш апичета! Вън, само като гледа ми се отяжда! Не те разбрах.